Така, така или иначе, изборният ден започна в 6 часа и приключва в 20 часа. 14 часа. 14 часа по 60 минути прави 840 минути. Да скрия тук, да не правим реклама. 840 минути. 840 минути, това е времето, с което са разполагали избирателите в тези няколко секции, които изброих. В първата от тях са гласували 452 човека. Разделяме на 452. Получава се 1,86, което е равно на минута и 50 секунди. С други думи, всеки избирател е гласувал по минута и 50 секунди. Така, в следващата секция са гласували 472 човека. Така, 840 делено на 472 човека. Получаваме минута и 78, или когато го обърнем в секунди, това са минута и 48 секунди. Също така обърнете внимание на цифрите. Ще прескоча няколко такива секции, които ви показах, ще отида на тази, където са гласували най-много хора. Тук разделяме 840 минути, разделяме на 552 гласували и се получава минута и половина. Минута и 30 секунди. Това означава, че от 6 часа сутринта до 20 часа вечерта на всяка минута и 30 секунди, повтарям, на всяка минута и 30 секунди е влизал и излизал човек. Влизал и излизал. Това означава, че е нямало никакви мъртви часове след отварянето между 6 и 8, когато, както всички знаем, всички, които са участвали в изборите, знаят, или които са били в секции, знаят, че тогава просто обикновено гласуват хората, които отиват рано сутрин на работа. И когато в общи линии членовете на избирателната комисия си купуват кафе и пият кафе. И в периода между 19 и 20 часа, смея да твърдя, че направихме проверка в секциите в училищата в центъра на Бургас, почти нямаше гласуване. Казвам, почти нямаше гласуване, защото всички хора се постараха да гласуват до 19 часа, след което си отидаха вкъщи да гледат съответните емисии на новините и да видят какви са резултатите и така нататък. Много малко бяха секциите, където имаше продължаващо гласуване между 19 и 20 часа. Сега, за да се аргументирам, защото някой ще каже, не, вие се въобразявате, вие правите някакви такива скълъпени сметки. Ние направихме, не само, че направихме експеримент, който доказа, че за по-малко от 3 минути не може да гласуваш с 3 до 4 бюлетини, но направихме нещо още по-елементарно. Във вчерашният изборен ден пратихме наши екипи и аз бих помолил сега от монтажа да ви покажат за колко време гласува един избирател с една бюлетина само за президент в град Бургас. Ето виждате процеса на търсене на името. Хронометъра показва секундите и десетите и стотните от секундите. Така. Даже малко сме ускорили, за да не губим много телевизионно време. Както виждате, всъщност това не е една секунда, това е по-малко от една секунда, но записите са реални. Сега ще видите за колко време гласува този човек. В момента той прави своят избор върху една единствена бюлетина. Няма спиране на записа, няма спиране на кадрите. Ето, човек излиза на 45-та секунда. Поставят печат. Така. Той пуска. И сега трябва да се разпише в списъка, където все още попълват неговите данни. Така. Гласувал за минута и 12 секунди и 88, значи за минута и 13 секунди. Сега да видим следващия. Мисля, че не е нужно да правим съпътстващ коментар. Това е стандартно гласуване, обикновени хора,
на пенсионна възраст, каквито имаше много. Сега проследяваме гласуването на човека със синото яке. И с каскета. Междувременно започва обработката на следващия избирател. Все пак, уважаеми зрители, тук става въпрос за избор само по една бюлетина. Само с бюлетината за президент, тъй като в Бургас беше избран кмет още на първите избори. Така. Както видяхме, някъде около минута и 25 секунди, минута и 3 секунди, беше допуснат следващия избирател в секцията, който гласува значително по-бързо. Това е младата жена. Така, мисля, че няма смисъл да изчакаме. Както виждате, човека с синото яке и с каскета на втората минута, както виждате, и 10, 11, 12 секунди той излиза. Така, мисля, че имаме още няколко такива примери. Мисля, че това е достатъчно. Ако искате третия случай, може да го пуснете на ускорен ход. Следващия случай може да го пуснете на ускорен ход. Така. Този чичко определено се загуби в стаечката за избори. На него му трябваха 2 минути само докато излезе. Така, колеги, мисля, че е достатъчно. Както виждате, господин Енчев, както виждате, уважаеми зрители, едно гласуване с една бюлетина се колебае между минута и 20 и 2 минути и нещо. Това е когато се гласува само с една бюлетина. Който иска, може да приеме, че това, което предоставяме в момента, е манипулация. Кадрите са на разположение на всеки. Който иска, може да повярва, но това е самата истина. Това е, което показваме и заставяме със своите имена и с почтеността на нашата телевизия. Това са фактите. Фактите показват следното, че когато се гласува с една бюлетина, обикновено това гласуване е около минута и 30, минута и 50 до 2 минути гласуване. Хайде сега да си помислим за колко би време би отнело, ако тези избиратели трябва да се справят с 4 или с 3 бюлетини. Възможно ли е да се гласува за минута и 30 секунди? И пак повтарям, възможно ли е това гласуване да е с едно и също темпо като на конвейер от 6.00 сутринта до 20 часа вечерта. Сами преценете дали е възможно в тези секции да гласуват по 400, по 500 избиратели. За нас това е невъзможно. Естествено, само по себе си това не е доказателство, с което може да бъде искано касиране на изборите, но за нас фактите са категорични. Тук става въпрос за добавени бюлетини, тъй като просто физически не е възможно толкова хора да гласуват в една секция. А това се е повтаряло не само в Бургаска община навсякъде, така е било и в цяла България. Изводите се направите сами. Благодаря. Господин Симеонов, предполагам, че имате информация, кои са членове на тези секционни комисии, четирите, които посочихте. Излишно е да питам, очевидно представител на Националния фронт за спасение на България като застъпник или член на комисията не е бил там. Кои са били, кои са ръководили тези комисии, кои са членове? Имате ли информация? Естествено, навсякъде ръководството е на ГЕРБ, заместник-председател също е на ГЕРБ,
участва представител на БСП, тук там е на ДПС и тук там е на Атака или СДС. В общи линии става въпрос за 7 члени избирателни комисии, от които 2 до 3 са членове на ГЕРБ. И най-лесно се купуват избиратели в кризисни и бедни години, господин Енчев. Съвсем в кръга на, някои ще кажат, кръга на конспирацията, но защо не? Защо да не поразсъждаваме малко и върху това? Мислите ли, че член на избирателна комисия, независимо от коя политическа сила е, не е възможно да бъде закупен за една сума, например, между 500 и 1000 лева? Това е сума, която е немислима, примерно, за един пенсионер. Това е сума, която за един работещ човек е доста голяма. И това е сума, която би свалила, би намалила разходите на една партия, която е тръгнала да купува изборите. Защо? Защото тя купува само членовете на една избирателна комисия, а не си губи времето да ходи да обикаля, да дава по 30 или по 50 лева на циганите. Не, че не го прави. И това е правилно.